Всяко нещо, което ни се отнема. Човек, здраве, работа и друго. Се случва с много ясното послание да застанем на пътя си и не просто да си учим уроците, а и да си изпълняваме задачите. Унези, за които сме се разбрали много отдавна. Това най-често е свързано с добротворенето за много, много хора. Загубваш дете и започваш да помагаш на хиляди други. Разболяваш се от рак и поемаш по пътя на общата борба. Отваряш сърцето си необятно. Колкото и добър да си бил преди това, предизвикателството ти идва не за да те накаже, а за да извадиш огромната сила, енергия и любов извън границите. Обхващани до момента. Ума, егото, истински се противят и страдат. Но стигнем ли до сърцето си? Пътища много. Ще получим загубеното отново и ще научим, че не ни е нужно повече. Приближили се до себе си, достигнали до големия смисъл и план, докоснали се до всичко това. Освобождаваме още повече свободния си избор от това да обслужва само собственото ни добро. Той вече е в системата на големият избор. Разбира се, винаги можем да избираме да се отдадем на болката, тъгата, слепотата и така, докато. С много признание, осъзнавам и за себе си това. И благодаря на всеки, разпознала го или не като мой спътник и партньор. Обичам. Благодаря. Творя.